Много хора се питат, защо има несъответствие между добрите им намерения да имат хубави взаимоотношения, добро здраве, работата, която обичат и проблемите, които срещат в реалността. Руски учени, специалисти по космонавтика и изкуствен интелект стигат до идеята, че първопричината да привличаме повтарящи се и хронични проблеми не е нужно да се търси по-далеч от генетичната програма, заложена в нас от родителите ни. Не на физическо ниво, а на информационно. Лесно можем да разберем какви са те чрез измерване на холографската ни матрица. Сега ще направим холографска матрица на човека. Човека съм аз с адаптометрия. Верона Стасев, експерт по енергоинформационна адаптометрия, обяснява. Сега виждате на екрана синята линия. Това е информационната обвивка на човека. В нея е записана цялата информация от неговото раждане до ден днешен. Между нея и физическото тяло пространството е запълнено с енергията, която ни е дадена за събитията в нашия живот, за да имаме сили да достигнем до определени цели. В идеално, хармонично състояние нашата обвивка е във формата на яйце. Във вашето поле се виждат деформациите, които сте получили по наследство. В областта на сърдечния център. От страната на гърба пробойната е много сериозна. Затова негативната информация може да ви се отразява като проблеми в гръбнака или невралгия. Деформацията в предната част може да се отразява на дишането, бронхити и кашлица, а в емоционален план трудности да изразявате чувствата си. Тази деформация говори, че хабите много енергия, за да си свършите работата. А това е линията на първопричината. Тя може да се увеличава или намалява, но не и да изчезне напълно. Поради това хроничните заболявания не могат да бъдат излекувани от медицината. И когато в живота се сблъскваме с негативни преживявания или поемаме храна и вода с лошо качество, те се привличат от най-слабите ни места. Когато човек изпие вода стоплена в микровълнова печка, буквално след минути виждате какво се получава. Като направим сравнение между това, което е било, розовата линия, се вижда, че където е имало деформации и слаби места, голямо количество енергия е отишло за преработка на тази вода. Енергийните центрове също са отслабнали функцията си. Фактът, че информационният запис във водата, която пием, наистина се отразява на нашето ефирно тяло, дава идея на учените да експериментират със създаването на торусионни устройства. На едната страна информацията от водата се занулява, а на другата се енергизира и след това тази вода минава през мембраните на клетките и регулира енергийните полета в тялото. С лилавия цвят са показанията от първата диагностика, с синия тези от втората. Сега ще видим и промяната на енергийните центрове. Ето така бяха, а сега достигнахте енергийни показатели на младо дете. Нормата при деца и млади хора е 120%, при възрастни 100%. Нека видим и обемната матрица. Това беше преди, това е сега. Направо идеално. Значи можем да станем съвършени. Въпрос на пиене на вода. Нужно е време, за да се закрепи това състояние. Има два вида информация, която получаваме. Негативната е като ляво въртящ се вихър, а позитивната е с завихране надясно. Правилото е, че подобното привлича подобно. Затова, когато се фокусираме върху енергийно поле с ляво завъртане, слабите ни места са уязвими. Дясно въртящите се енергийни полета пък ни дават енергия, която да коригира дефектите. Първопричина в холографската ни матрица. Освен от водата, можем да получим такава дясно въртяща се позитивна енергия и когато сме сред природата, особено на места, за които се твърди, че са свещени и чудодейни. Така, сега при мен е Грета Веселинова. Тя можем да твърдим, че е българската връзка с Института за космически и антропоекология, също така и Центъра за оздравителни технологии в Русия. Здравей, Грета. Сега, моля те обаче първо да ни обясниш какво означава антропоекология. Антропоекология, ние сме представителство, в България. Ние сме представителство на Международният институт за космическа антропоекология. Това е една сравнително нова наука, т.е. по-скоро една интегрална наука, която съединява няколко понятия в себе си, т.е. екологията, но в по-широкото и разбиране, като също така съединяването на космическите науки.
Сега тези руски учени, това, което видяхме и в видеото, те бяха в България, правиха различни експерименти, изследвания също така. А можеш ли на простичък човешки език да ни обясниш какво всъщност представлява тази холографска матрица? Какво е това информационно поле? Да, много руски учени ние поканихме още лятото. Във Варна се проведе международна конференция във връзка с тези въпроси. Космизма, влиянието на информационното поле върху човека, човека като част от Вселената. Ние говорихме още тогава за водата, за паметта на водата, за това, което видяхме най-новите оздравителни технологии и нашият български принос са влиянието на свещените места или местата на силата. Ти самата имаш такова хоби да ги изследваш, енергийните места? И хоби, и професия. Да, ние изследваме тези енергийни места. Те променят нашата матрица или чак до такава дълбочина не се стига? Да, ние сме част от Вселената. Така че нашата енергоинформационна матрица е свързана с енергоинформационната матрица на Вселената. Ето сега виждаме на мониторите такива енергийни места, излъчващи места. Кажи, доста интересни факти ти самата си така установила. Да, ние организираме уникални експедиции. Уникални защо? Защото за първ път в света се използват методи, с които се изследват информационното поле на тези места, магнитните аномалии на тези места, финните енергии, които се срещат по тези места, във връзка с холографската матрица на човека и как тези места влияят върху нашата холографска матрица. Информационната ни обвивка, енергийната ни обвивка и физиологията на човека, както и върху нашето съзнание. А самият Белинташ изследва много, много подробно. Какво се е случило там на самите изследвания? Какво сте установили вие? На всяко място се случват различни неща, защото местата са, ние ги наричаме общо места на силата, но всички места са различни по своя енергиен потенциал, по своите качества, като това дали местата са плюсови, минуси или пустотни, дали са информационен портал. Това са коренно различни неща. И защо един човек се чувства добре на едно място, а друг човек се чувства зле на едно място? Зависи от холографската матрица и на самия човек. Ако матрицата на човек е цялостна, хармонична, той се зарежда непосредствено от енергийните потоци на тези места и също от информацията, която съдържат тези места. Така, в информацията, която имам, е, че всъщност в такива енергийни места се установява един специфичен и специален електрически заряд, който се нарича петрозаряд. Какво означава този заряд? С какво е по-специфичен? На тези места, на някои от тези места има възможност човек с цялостна матрица, с по-високо развито съзнание да се свърже непосредствено с, както са ни казвали и дедите ни, както са правили ритуали, с космоса, т.е. с информационното поле. Информационното поле резонира обикновено с информационното поле на човека. Но в зависимост от човека, ако човек има повече негативи, този резонанс може да бъде крайно негативен и човек вместо да се възстанови в такова място, той се чувства още по-зле. Но ако човек е с високо съзнание, с изчистена матрица, тук има значение честотата на вибрациите, честотата и честотността на информационното поле, което е в нас и което резонира с информационното поле на космоса и геоенергията на Земята. Това, което аз разбрах също, е, че има пряка връзка между хроничните ни заболявания и холографската ни матрица. Вярно ли е това или не е точно информацията? Да, разбира се. Какво представляват всъщност заболяванията ни? Това представлява нарушаване на целостта на нашата матрица, нарушаване на информационното, енергийното или физиологичното ни поле. Всяко едно заболяване е нарушаване, като първопричината е нарушаването още в информационното поле и ние търсим първопричината оттам. Ние изследваме отвън навътре. Но ако човек има блокажи, тази енергия, която той се е заредил по един или друг начин в тези места на силата, тя може да изтече от нас.
Просто той отива събота, неделя си почива, зарежда с енергия, но понеделник се връща в същата информационна среда, в офиса. И наново се отново връща ние казваме всичко. като наляла е вода в сито. Просто изтича от тези блокажи, които са пробива в нас или... Как може да променим всичко това? Ние предлагаме няколко начина, не само посещение на тези места. Един от начина е посещение, зареждане, ревитализация. Но също така използваме и най-новите технологии, които древните много добре са ги познавали, се оказва, с които технологии допълнително човек може да оздрави своята матрица, да я хармонизира, така че той, когато отиде на едно такова свещено място, да се напълни с енергия, да запази тази енергия в себе си, да си продължи живота хармонично, безпроблемно. А това може ли да се случва, между другото, чрез водата? Видяхме, че Михаела Петрова, нашия сценарист, в видеото отпиваше различна вода, която променяше финната настройка. Да, разбира се, водата се преструктурира. Вече се провеждат много научни конференции за водата. Да, разбира се, защото... Категорично. Категорично, да. С нашите нови устройства, които използваме, които представихме скоро на няколко семинара в България, на международна конференция, водата, новата вода, която се получава след зареждане, тя е първопричинна вода. Когато тази вода я поемаме, ние се състоим от 70-90% вода в зависимост от възрастта на човека. Тя зарежда клетките ни, енергизира клетките ни. Много интересно звучи. И също да не забравяме, чрез вода ние въвеждаме информация в себе си. Ако въвеждаме вода с определена информация, всяка една вода, минерална вода, дори която я пиеме, тя не е информационно чиста. Това означава, че това, което видяхме и в видеото, водата затоплена в микровълнова печка, е изключително отрова, която всъщност ние поглъщаме. Да, за микровълновите печки... Вълните, които са преминали през нея. Силно честотни. Те нарушават директно матрицата ни, пробиват нашата матрица, изтича енергията ни оттам. Ето защо ние живееме 60, 70, 80 години, ние имаме потенциал да живееме много по-дълго. Добре, ама ние реално се къпим в вълни от мобилни комуникации тук, навсякъде вече в къщи си имаме... От една страна ни пречат... Какво да направим? Как да се въобще предпазим от това? Ние за това представяме тези нови технологии, които чрез част от тях ние хармонизираме матрицата, ние правим и диагностика на всеки човек. Виждаме неговата холографска матрица преди и след употребата на устройствата. Част от тези устройства, те буквално са като щит около нас, те ни защитават от външни информационни влияния. Други устройства са по-универсални. Те способстват за оздравяването и напълването на вътрешната енергия. Да. Имаме устройства, които се слагат върху компютъра ни, върху телевизията. Тоест, чрез устройства може да се предпазим или се заселваме някъде в тракийските светилища. Добре, благодарим ви много. Благодаря ви. Наистина беше много интересно.